Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. Това е моята тренировка за гърди. Първата ми тренировка за гърди от къта. Започвам с първо упражнение лежанка с лост, както винаги. И правя на 140 кг последна загряваща серия. И преминавам към 150 кг. Правя работна серия на 150 кг и правя 3 серии по 3 повторения на тези килограми. Не използвам вече бинтове на лактите, защото тя ги използвах главно за адаптация към големите килограми в блока, понеже там знаете, че се качва повече сила. И само да ви кажа, ако не бях направил това нещо, да тренирам с бинтове на лактите и да ги използвам активно в моите тренировки, в момента нямаше да съм на това ниво с лежанката и нямаше да мога да направя на 153 по 3. А това за натурален атлет, пак ви казвам, са големи резултати. Или по-скоро не големи, но задоволителни. Като вземем на предвид, че аз не съм нито пауърлифтър, нито трибоец и не тренирам само тези 3 упражнения, ами като цяло тренирам за изграждане на по-добра физика, но паралелно с това тренирам и за сила, защото ме кефи да съм силен на тези 3 упражнения. Та направих 3 серии на 150 кг и тук правя на 130 кг с пауза. Стремя се да направя от 5 до 6 повторения, но за съжаление 6-то не успях да го направя. Просто пъмпа ми дойде в повече. И ето тук се затискам. Просто за малко не ми стигна, но не успях. И тук правя последна работна серия на лежанката и реших да пробвам макс повторения на 100 кг. И се получи доста добре, между другото. Като цяло правя повторенията с добра техника, не са някакви половинки, четвъртинки. В момента целта в къта ми е да успея да запазя силата, която имам до момента и даже ако е възможно да надградя. Правил съм го и преди, ще го направя и сега, ще ви покажа, че ще надградя повече, отколкото съм бил в предишно ниво. И между другото направих 20 повторения, за първи път правя 20 повторения с 100 кг и то на последна серия даже. Тук преминавам към второ упражнение, горна лежанка с лост. По принцип исках да правя с дъмбели, но бяха заети пейките и директно направих с лоста. Тук съм сложил 110 кг и правя 4 повторения. Тези тежки бенчове просто доста ме изтощиха. Изтощиха като цяло централната нервна система. Усещам, че нямам достатъчно сила и затова намалям килограмите и свалям на 100 кг, като се стремя да ги правя чисто и с паузи в мъртва точка. Правя по 6 повторения. В момента съм чисто тегло 107 кг и крайната цел са 95 кг. И ако на 95 кг имам тази сила, която имам сега, значи това ще е доста добре и ще имам доста солидно количество мускулна маса и то изчистена. Затова ви давам като съвет, стремете се да запазите максимално резултатите и силата, която сте изградили от бълг периода. За тази цел, за да мога да запазя тази сила, трябва доста да коригирам и да внимавам с въглехидрата. Най-голямата грешка, която може да се направи в кът е да се намали въглехидрата драстично. Това унищожава цялата сила в тялото. Въглехидрата е основен източник на сила и енергия в нашето тяло и трябва да го използваме правилно. В момента гледам да не падам под 500 грама въглехидрат на ден. Тук правя трето упражнение, тази деклайн машина за долната част на гърдите. Не правя кофички умишлено, понеже усетих, че централната нервна система доста се изтощи от тези тежки бенчове и гледам да запазя лактите, да не направя някаква контузия, понеже усетих болка в левия лакът. И тази машина, между другото, доста добре позволява да изолираме лактите и да не ги използваме. Най-важното е да слушаме тялото си, то ни дава най-правилните сигнали, не да следим всичко и да се мъчим постоянно да натискаме на макс.
Да, разбира се, трябва да се тренира доста тежко, но трябва да се тренира и умно, за да можем да прогресираме. И тук правя една серия флайс с кабели. Гледам да ги правя доста контролирано, с хубаво разтягане, защото това е идеята на този флайс, да можем да разтваряме хубаво и накрая да имаме перфектна пикова контракция, понеже това упражнение е доста добро и изолирано за гърдите. Като цяло имам доста работа, имам какво да изчистя, но не съм толкова зле. Усещам, че имам доста повече количество мускулна маса от предишни години, което е добре, значи нещата върват правилно. И тук завършвам тренировката си за гърди с една серия флай с дъмбели, защото с кабелът е доста добре, нали, пак имаме хубаво разтежение и пиковата контракция най-вече там е брутална, защото имаме доста добро съпротивление от кабела. Тук нямаме такава пикова контракция с дъмбелите, понеже заради законите на гравитацията, както знаете, в най-горна точка държим изцяло на рамо и трицепс, но е хубаво да се прави за самото разтежение на гърдата, защото в най-долна точка гърдата се разтяга много повече, отколкото флайс с кабели. Така че е хубаво да го правим и това упражнение, а не да го заебаваме като цяло. Не го правя всеки път, но го правя от време на време. И разбира се, правя една завършителна серия за трицепс, да го доизпомпя хубаво. Както виждате, доста добре се очертава. Причината да правя по една серия за трицепс и лъвзения за гръб да правя по една серия за бицепс е това, че съм забелязал, че ръцете ми изостават доста повече, отколкото другите мускулни групи. И разбира се, ако ви е харесало това видео, не забравяйте да се абонирате и да цъкнете камбанката.